149. T-Market. Винаги с пълна кошница. Винаги с добри цени. Благодарение на Бела и нашите готови коли, тестои и баници, през последните 16 години българските жени намериха повече време за себе си и любимите хора. И за да сме сигурни, че прекарвате добре свободното си време, сега всички тестени продукти на Бела ви дават възможността да играете за 116 карти по 116 лева и 16 уикенда за дама. Спечелете свободно време на bellapromo.bg, като закупите продукт с промо-стикер. Бела. Производител на свободно време от 1997 година. Трябват ви пари? Профикредит ви предлага бързи заеми за всеки и за всяка нужда. Без такси и комисионни.